Parava vídeo. Яриш! Малко има, ама издържа с много лошо качество, не знам защо. Нещо не цепка, не. Пиксели са като квадратни. Бомбати ти! А нищо не, поне да тестваме. Ииии, калуянчичи! Колко лъба, мама! Ей! Ей! Познаваш ли го това, момченце, калоянчи? Браво! Това ужас ти го записахме. Ужас, дед, викаш. Калоянчичи! Калоянчичи! Не знам как да го спра. А,